Петър Бозов е тук при мен, юрист, с когото сега ще говорим за едно видео, което ни озадачи, провокира въпроси и, разбира се, възмущение, защото в крайна сметка в някакъв смисъл това поведение зад вулана да държиш, той да държи вулана, изпреварва, така създава предпоставки за сериозно произшествие. За какво става въпрос? Виждате в момента видеото. Мъж без заснет да шофира без ръце на автомагистрала Тракия и за отрицателно време се превърна в сензация. На публикуваното видео в социалните мрежи се вижда, че е с ръце на тила, а колата се движи с висока скорост. Няма информация за инцидент, слава богу, добавям аз. Кадрите са от видеорегистратор и тук идва въпросът. Кога на практика един видеорегистратор може да предостави доказателства за нарушения на пътя и те да служат като доказателство в съда изобщо за последващо наказание. Адвокат Петър Бозов, а на пряката линия е Емил Панчев от Съюза на българските автомобилисти. Здравейте и на вас, господин Панчев. Здравейте. Сега. Първо ще дам думата на юриста, защото с адвокат Бозов започнахме тук да се усмихваме и да бъдем озадачени, говоря аз и колегите, защото адвокат Бозов на практика започна да ни информира за това каква е рамката. Подлежи ли този човек, адвокат Бозов, да го кажем за нашите зрители, на санкция, на някаква наказателна отговорност за това, че шофира без да държи вулана? Според мен лично трудно би се стигнало до реализирането на неговата наказателна отговорност, доколкото винаги наказателната отговорност, свързана с движение по пътищата, включва в себе си нарушение на закона за движение по пътищата или съответно на неговия правилник. Интересното е, че в нашия закон няма забрана водач, няма задължение водач да управлява МПС-то, държайки го с никъде ръце. Никъде не е упоменато, че задължително трябва да държиш вулана. Тоест, иначе казано, дори да не държи вулана, което е си е предпоставка нещо да се случи за части от секундата, не дай си Боже, и да стане пътен инцидент, не дай си Боже, сранени или загинали, то не е разписано в закон. В този смисъл той не си държи вулана. Какво го обсъждаме, човек? Член 20, алинея 1 от закона за движение по пътищата, ако не греша по спомен, тя регламентира, че водачът е длъжен по всяко едно време да контролира управляваното от него превозно средство. Тоест, за вече този член можем да допуснем, че може да бъде упражнена някаква наказателна отговорност. Евентуално да. Въпросът е доколко водачът контролира. Това би бил евентуално предмет на спора. Дали контролира или не. Аз виждам на видеото как водачът успява въпреки това успешно да се прибере в лента, съответно пак да се върне в скоростната лента. Така че според мен се упражнява някакъв контрол. Да, вярно, опасно е. Да, вярно, разчита на случайността, ако го подпира с коляно, да не стане някакъв инцидент. Но въпреки това, аз лично виждам контрол. Може да му се потърси отговорност заради това, че шофира в скоростната лента на магистралата, която, както знаем, е само единствено за изпреварване. Добре, сега отиваме към господин Панчев. Господин Панчев, вие какво виждате тук? И вече да добавим и видеорегистраторите. Те следват ли да служат като доказателство за нарушение? Разбира се, то си е пак по-скоро юридически въпрос, но все пак, вероятно, имате мнение. Да, аз чух и адвоката какво казва, така е. Но другото е по-интересно, че ако там в член 20 алинея пише непрекъснато да контролира, това е точната дума, непрекъснато, нека, аз сметам, че контролните органи дори са го издирали, той човека по Южното Черноморие, дори знам и града къде е в момента, намерили са го контролните органи, разговаряли с него, съответно, за да стане това някаква виновност, административно нарушение, това по закон е разписано, че за такова нещо 20 лева е глобата. Има предложение да стане 50 лева, не е станало още това, да стане 50 лева глобата. Това може да бъде наказанието на този водач, според мене. Другото е, интересно е да ви кажа, че в много страни имаме различни класификации на тези неща, обаче, които ги виждаме. Те са опасно движение, опасно шофиране, невнимателно шофиране. Глобите варират до 5000 долара, 3000 долара в щатите са различни, съобразно различните щати. Интересното е също така в Саудитска Арабия
има и 30 удара с палка, може би и България трябва да стане това, нали, шегувам се, за да може да не се случват опасни шофирания. Но въпреки всичко, още една информация преди да заговорим за видеорегистраторите, до днеска 292 са, двама са загиналите от началото на годината, което в сравнение с миналата година е с 55 човека по-малко. Колкото до видеорегистраторите, да. Сега в момента... Кажете накратко за видеорегистраторите, тъй като нямаме особено много време. Хубаво ли е те да се ползват? Каква би могла да бъде тяхната функция? Хубаво е да се ползват. Не е записано, обаче също така не е регламентирана в момента, освен че човек, който го е заснел, трябва да подаде с името си данните своите, за да може да се вземе съответно административното нарушение от КАТ и по-късно да отиде в съда този човек, също да застане отпред и да каже, че той го е заснел, той да бъде свидетел по това дело. И това също е проблем, доколкото съм чувала. След като заснемем някого и го пуснем в социалните мрежи, след това на този същия човек, който е снимал, някакси не му се занимава или пък иска да запази анонимност, не смее да отиде и да подаде сигнал и да бъде свидетел. По-добре е да се започне, според мен, общинските, държавните автомобили да имат такива видеорегистратори и съответно трябва при промени в закона да се отдели някъде повече място и за тях. Благодаря ви много, господин Панчев, за това, че взехте участие в нашето предаване. Емил Панчев от Съюза на българските автомобилисти. Адвокат Бозов, с вас да завършим накратко и конкретно. Видеорегистраторите, до каква степен наистина те могат да се ползват като материали, които правят за доказателства вече в съдебна фаза? Както каза и предходно говорящия, и даже в настоящия случай този запис, който е послужил, доколкото разбрахме от публична информация, шофьорът е бил задържан, към него ще бъде някаква отговорност, все пак ще му бъде потърсена. Да, видеорегистраторите могат да се ползват и съветвам всички шофьори да се снабдят с такъв, за да може да помогнем за пътната безопасност. Всеки да има едно ном, когато шофира, че някой може да го заснеме, ако реши нещо да прави на пътя. Точно така. Благодаря ви много, адвокат Бозов.